Не е завярване, братовчетка ми. Да. Стига си правила драмите. Сега ще започне с големите драми. Махам се. Стига. Кои са тези? Къдните ти приятелчета ли? Стига. Остави ме на мира. А това тъпото ти гадже си го млъквай. А това е моята любов. Любовта на живота ми. Лион. Престани с това отношение. Ти престани с това отношение.